Руско-турската война от 1877-1878 година е 10-та война между двете империи. В нашата история тя остава с името освободителна, тъй като чрез нея се стига до освобождаването на част от българите в Османската империя и създаването на Третата българска държава. До голяма степен тя е резултат на ужасите от Априлската епопея, широко разгласени от журналистите по целия свят. Особено важна е ролята на Мага Хан, който с публикациите си за широкомащабните зверства при потушаване на въстанието в лондонския вестник Daily News разбунва общественото мнение. Репортажите му са препечатани във вестниците на европейските страни и карат да издигнат глас в защита на българите, най-светлите умове на тогавашното човечество – Дарвин, Уайлд, Юго, Менделеев, Достоевски, Толстой, Гарибалди. До голяма степен резултатите на неговите публикации са и последвалите дипломатически действия на великите сили. В края на 1876 година те, великите сили, разбират, че повече не могат да продължават да се правят, че на Балканите нищо не става и търсят решение на българския въпрос. Свикана е така наречената Цариградска посланическа конференция, конференция на посланиците на великите сили, акредитирани към Високата порта, и е решено земите на българите да бъдат обособени в две автономни области – източна със столица Търново и западна с център София. Общата им територия обхваща изконните български области Добруджа, Мизия, Тракия, Македония, Поморавието. Междувременно султан Абдулхамид II назначава за велик визир привърженикът на конституционното управление Митхат Паша, който прави всичко възможно решението на конференцията да не се изпълни. Турция отхвърля проекта, обещавайки поредните измамни реформи с новоприетата си конституция. Всички разбират, че остава само пътя на войната, който съвпада с стратегическите интереси на Русия. Хронологията на войната е следната. На 26 юни 1876 г. е подписано от Русия и Австро-Унгария Райхштатското споразумение за разделянето на Балканския полуостров на сфери на влияние. Няколко месеца по-късно, през октомври 1876 г., планът за водене на бъдещата война е бил готов, но е допълнен и е изправен на следващата година от самия император Александър II. През април Русия постига споразумение и с Румъния за пропускане на войските и през нейна територия. В споразумението има клауза за присъединяване към Русия на Южна Бесарабия в замяна на присъединяване на българската Северна Добруджа към Румъния след войната. Началото е обявено на 12 април 1877 г. в Кишинев, където след военен парад е прочетен манифеста на Александър II. В началото на юли в румънската територия влизат първите руски части.
По това време двете страни разполагат със следните сили. Руска армия 737 355 души, подкрепени от Румъния с 60 000 войници и над 10 000 български опълченци. Срещу 281 000 турски войници и 30 000 чеченци и дагестанци от Кавказския фронт. На Балканския театър на военните действия 276 000 души под командването на великия княз Николай Николаевич са съсредоточени на левият бряг на Дунав. Турските части са около 190 000 души, като половината са крепостни гарнизонни, а останалите са операционна армия и са под командването на Абдул Керим Надир Паша. Военните действия в тази война се водят и в Кавказ, където на 150 000 души руска войска под командването на великия княз Михаил Николаевич се противопоставят около 70 000 турски войници под командването на Мухтар Паша. Планът на войната е решен като мълниеносен удар, десант при Свищов, където няма турски крепости, след това разделяне на армията на 3 групи. Първата блокира крепостите на изток, втората завива на запад и блокира посоката към Видин, третата на юг преминава през Балкана и, преодолявайки съпротивата на турските части, бързо се насочва към Одрин, към Константинопол. Главният удар е на 27 юни при Свищов, а предният отряд на генерал Гурко стремително настъпва на юг. За по-малко от месец са освободени старата столица Търново, Габрово, Казанлък, Стара и Нова Загора. Малочислените сили на Гурко обаче не могат да удържат мощното турско контранастъпление. В средата на юли в тежки боеве при Стара Загора българското опълчение получава бойното си кръщение. През август 1877 г. следва драматична битка за прохода Шипка. Шепата руси и българи под командването на генерал Столетов отблъскват атаките на 40 000 армия на Сюлейман Паша, решавайки изхода на войната, а и съдбата на България. Груби грешки на руското командване водят до драмата при Плевен. Тук русите и съюзниците румънци дават близо 20 000 жертви. Едва след назначението на опитния стратег Тотлебен, Плевен пада на 28 ноември 1877 година. След падането на Плевен, инициативата минава изцяло в руски ръце. Край Шипка Шейново генерал Радецки разгромява Вейсел Паша, пленени са 32 000 турски войници, включително и 4 паши. За броени седмици падат Пазарджик, Пловдив, Одрин. Турското правителство панически моли за мир. На 3 март нов стил е сключен прелиминарният Сан-Стефански мирен договор. България е свободна. Воюващите страни дават следните загуби. Русия убити 15 567, ранени 56 652,
6824 умрели от раните си, 81 363 умрели от болести. Румъния – 4302 убити и безследно изчезнали, 3316 ранени, 19 904 болни. България – 15 000 убити и ранени. Турция – 30 000 убити, 90 000 умрели от болести. Според Сан-Стефанския договор, границите на България обхващат по-голямата част от нашето етническо землище в Мизия, Тракия и Македония. Но Европейският концерт на Великите сили е против създаването на голяма българска държава, още повече с излъз на Бяло море. Твърде отстъпчива се оказва и Русия с нейните имперски разбирания. Представители на Великите сили се събират в Берлин, където на 1 юли 1878 г. е подписан злощастният Берлински договор. Великите сили разкъсват България на 5 части. Зависимото от Високата порта княжество България обхваща само Северна България и Софийския Санджак. Северна Тракия е обособена като автономна провинция в състава на Османската империя, но под името Източна Румелия. Дори и името е във вреда на българската кауза, но тази абсурдна отстъпка пред турци и гърци е без бъдеще. Със самото си раждане областта практически се превръща в една малка втора българска държава. Сърбите завладяват така наречения Нишки Санджак, населен главно с българи. Румъния, заради изгубената Южна Бесарабия, получава Северна Добруджа, люлката на нашата вековна държава. Най-тежка е съдбата на българите от Одринска Тракия, Беломорието и Македония. Те остават под турска власт. Масовите народни протести, избухнали стихийно веднага след като българите узнават за неправдата, са отхвърлени надменно и безцеремонно. Сан-Стефанска, целокупна България остава непостижим национален идеал за българския народ в неговата модерна история.